Така, значи, днеска е 21 март 2026, вечерта Втори нека Нисан. е Втори какво? Нисан. Втори Нисан. Втори Нисан, точно така. Сега е 19:23 вечерта. Аз съм Румен Колев във Варна и тук имаме Жорката от Бургас, представител на Бялото братство. На Бургас и на България. Така, значи тук ще обсъдим една случка, за която Георги, Жорката, аз как го знам, нали, е написал книга. Нали така? Книгата се пише още. Която се казва Втора Голгота. Втора Голгота. И Румен Колев е действащо лице от нея. Персонаж. Супер, супер. А, да, значи, тук става дума за една случка, така доста странна, но много подобна на това, което се е случило на Исус. Абсолютно. Нали? Исус какво го правят? Нали? О, ти си еретик, ти тук как ще говориш такива неща, нали? Нарушаваш законите и богохулстваш. Най-важното, богохулства. И какво заслужава един такъв човек? И нали, правят всичко възможно, за да бъде той разпнат. Сега някои твърдят, че не бил разпнат, обаче това не е важно, а е важното уния, дето са искали да го разпнат, дали наистина са искали да го разпнат. Тоест, тук какво прави Исус? Поема е много яка карма. Нали? И същото нещо е станало и с учителя Бенса. Човешкото тяло е Петър Дънов. Жорка, ако искаш ти, кажи нещо преди да почна анализа. Всъщност тази история в братските среди не е от най-приятните. И в общи линии, когато ние, последователите на учителя, се връщаме към нея, то е с неудоволствие, по една проста причина. Тя не е позната достатъчно добре в аспектите, които ние сега и с теб, и въобще и с тази книга ще й придадем. Тоест, нещата не трябва да остават до самото физическо посегателство тогава, което е кощунствено, което е брутално, действително, а трябва да продължат напред и затова и с тебе, нали, си поставихме две дати, поне, които трябва да се разгледат. Така че това искам да кажа, че не трябва да оставаме само в разпятието, а и в Голготата, а в Възкресението също. Това искам да кажа като интродукция. Ами, целият нали, процес, да. Абсолютно. Значи, виж сега, такива случаи изобщо не са малко в ислямската мистична традиция. Има доста такива случаи, когато много видни суфи на много високо ниво
са били обвинявани и екзекутирани. Нали, Халач. Халач е един от тия случаи, известен. А, така че посегателство, физическо посегателство върху такива свети личности, нали, това изобщо не е прецедент. Нали, доста често се случва, особено в такива по-фанатични общества. А, то даже и нали, сега в съвремието има такива случаи. А, така че става дума, нали, че какво се крие зад това. Обикновено, когато това се случва, това значи, че този свети човек просто е поел така една значителна тежест върху себе си. Значителна карма. Не само негова, нали? За това изобщо не се говори, а за карма на цели групи хора, на цели народи, на цялото човечество даже. Нали? Така че тук става дума за нападение срещу учителя, което е станало 1936 на 12 май, някъде към 3 часа и 15 минути някъде след обед. Точно така. За това събитие разглеждаме тук и там какво става, Жорка? Накратко влизат двама човека. Един е по-скоро е придружаващ, другия е така наречен екзекутор. Отиват, искат набързо да нанесат някакъв удар. Не е премислено много това като престъпление, по-скоро е спонтанно. Това са млади хора с така профашистско, дясно такова ориентирано мислене и така малко по-фундаментално религиозно възпитание. Отива и този единия му нанася няколко удара, тежки в главата, в областта на главата и от това Коя така част? със сигурност в лявата част, защото той е ударил с дясната Дясната ръка, ръка. в лявата част има Мгм. така наречен субдурален хематом. Получава, което е нали, в общи линии до голяма степен изяснено вече и от днешна гледна точка. Така че всички симптоми са това, последствията са много тежки. Аз така доста подробно ги описвам в книгата. И действително е имало реална възможност физически учителя да се замине. Т.е. тялото на Петър Дънов да не може да понесе. Все пак той е бил на 72, сравнително крехка структура. Така че общо взето необмислена постъпка на този човек, но това е ролята му в тази космична драма. Както ти каза, вероятно е сполитала и други духовни личности, което е нормално. Всеки трябва да мине по пътя на Голгота и на Възкресение, след като Господа Исуса Христа казва: аз съм пътят, истината и живота. Кога е, знаеш ли точната дата на когато се възстановява напълно за една нощ направо? Те това го твърдят всъщност неговите най-близки хора, които са били там. Това са трите стенографки, те на практика се грижили Мгм. за неговия бит и те твърдят, че това
се случва м, на 9. Той написва нещо много интересно на английски. Написва го последния начин. Ти ще го разбереш най-вероятно. Might I'm presence. Нали, това написва той, че на практика се връща онова същество, онова висше същество, този висш дух, който е присъствал в корпуса на Петър Дънов. Той Я пак кажи какво точно Might, е. might, Might, мощният, силният, I така. am presence. Might I am presence. Мгм. Might I am, present. I am и Present. след това presence, да. I am present. Окей. Да. И всъщност това става на девети, той лично го Кой? написа, на Кой 9 месец? август. А на 10 август точно тези стенографки ти казват, така отведнъж се оправи, изведнъж стана, тръгна. Ти ходил ли си на езерата? Кой? Аз ли? Да. Естествено. Тоест, можеш да се ориентираш горе от там, където е билото, нали, под молитвения връх, долу до ръцете и изворчето, което дава. Тогава той слиза по тези стъпала 72. Между другото, тази година ги правят. Това лято правят 72 стъпала. От молитвения връх до... Додолу до изворчето. Не, те се Ага. свързват, те 72-те стъпала свързват с езеро, с второто езеро. Въпросът е, че и дори не мога да си представим колко тежко е било положението му, но то не е можел да говори. Буквално не е можел да говори. Не е можел да държи ръката си. Дори когато се ходили при него да я целуват, той не може да я вдигне. Те са му я хващали, се вдигали и като се е пускали, тя е била супер отпусната. Не е можел да ходи. Това е някъде в продължение на един месец. Било е доста тежко положението. И ако това нещо си го представим, нали, през онези години, преди 90 години точно, какви са били условията на 2200 метра един месец да живееш по този начин. Нали, това, ако го кажеш на един, аз помня, проведох един виртуален разговор с един неврохирург, доста известен. Нали, това по-скоро, казва той, а, по-скоро би влушило състоянието на такъв пациент, отколкото да го подобри. Нали? Това студ и така, ниско налягане, въобще всички тези фактори, но явно там друга сила е действала. Така че, ако можем окончателно да кажем, това, което са приели учениците, става на 9 в този мистичния му вариант и на 10 август всъщност те го наричат като Възкресение. 9, между другото, е неделя, така че ако трябва да приемем, аз бих приел 9 като дата. Първо, че ми харесва и за неделята, мисля, че тогава е станало. А, но братството, защото той събира буквално всички на изворчето, почерпват се, пеят песни и така, и те го приемат като цяло братството за възкресението, буквално тогава, защото той тогава отведнъж не само може да върви, може да стиска с ръката си, да се здрависва, да си вдига ръката, може и да говори, което е своеобразно чудо на практика. Та, това ще погледнем астрологически, но и метафизично, доколкото можем. Та, сега, първо ще погледнем неговия хороскоп. Аз съм подготвил някои неща. Сега трябва да шерна екрана и да погледнем неговия хороскоп. Така.
Така, виждаш ли го? Аз го виждам, да. Това е хороскопа на Петър Дънов. 11 юли 1864, някъде около, аз съм сложил тук, какво стана? А, така, ето го. 11 юли 1864 в Николаевка. Аз съм го сложил около 11 часа и 47 минути. Да, толкова е останало и в паметта на братството в общи линии, като Сега, час. сега тук, като погледнем в най-силните точки, в най-важните точки какво има, това е точно изгряващия знак и кулминиращия знак. И там имаме изключително много неща. Значи там е в изгряващия знак, нали? Това е Вавилонския зодиак тук. В изгряващия знак, който е девата, Вавилонската дева, имаме Луна и Сатурн в съвпад, и то много як, защото виж сега какво се получава тук. Сатурн е точно на хоризонта, нали, виждате е тая малка точица, дето опира, и Луната също. Значи те са в съвпад по хоризонта, което се казва пара на телонта, изгряващи заедно, и са в съвпад и по еклиптиката. Луната е 18 градус, Сатурна 20 градус. Тоест това е също така е тая синята точка, това е равноденствието. Аз мога да включа на тропическа. Ето тропическата каква е. Везни, тропически, равноденствието е тук синята точка. И Луна и Сатурн в двоен съвпад точно на източния хоризонт. Това е нещо страшно. Това е нещо просто супер яко, супер, супер силно нещо. Сега, по принцип, нали, хората мислят, че Луна съвпад Сатурн е лош съвпад, което обаче не е винаги така. И Съвпада то на на Луна, асцендента. И то на асцендента. да, и именно на и по хоризонта точно съвпад, и по еклиптика. Съвпада на Луната с Сатурна, а, ако искаме да видим дали е добър или лош, трябва да оценим две неща. Да оценим първо дали това става през деня или през нощта, и второ дали Луната е нарастваща или намаляща. Значи, Сатурна е дневна планета. Ако този съвпад става през деня, както е тук, съвпада е добър. Втори критерий. Нарастващата Луна се свързва с деня, а намалящата с нощта. Тук Луната е нарастваща. Т.е. тя е свързана с деня. И този съвпад значи е тотално добър. И по двата критерия. Освен това, той става и в тропическите везни, нали, където е в екзалтация Сатурн. Така че това е човек на истината. Тук горе имаме Сириус, много близко до Меридиана, и точен съвпад на Венера с Слънцето до 2 градуса. Така сега ще го увелича това нещо. Меркурия е бил видим няколко дена преди
всъщност момент това да го видим тук. Сега ще видим точно Меркурия в каква фаза е. Значи Меркурия е бил видим някъде 4 дена преди раждането му. Тоест той е в фаза. Бил е видим като Аполон, като утрена звезда, като зорница. Така, значи, когато този, нали, преход на Меркурий от зорница към вечерница, всъщност това е прехода на Аполон към Хермес. Тук от висшия идеен свят вече с този импулс идва в менталния свят, който е Хермес. В този момент, нали, всъщност е мита, когато Аполон подарява на Хермес като целма този жезъл с двете змии, нали, който е знак на окултните науки. В този момент, точно когато става този съвпад на Меркурий и Слънцето. Така че тук нещата са супер яки и, и това всичко е струпано в кулминиращия знак, нали, който е а, Вавилонски близнак и тропически рак. Та, сега, тук е много важно този елемент Сатурна и Луната, които са в квадрат с Слънцето и Венера. Нали, виждате го. Слънцето, Венера там някъде от около 18-20 градус удрят в квадрат Луната и Сатурна. Но това, нали, е смесено действие. Имаме тук. По-скоро преобладава, понеже Сатурна, Луната съвпад е положителен, това всъщност преобладават добрите влияния тук. Обаче все пак това е квадрата между Слънцето и между Сатурна. Това е нещо, което е свързано с това събитие. Нали? Първо, той е съвпад на Сатурна с Луната, е свързан с това събитие, защото Сатурна е кармата, Луната е народа, хората, народа, в който е роден човека. Тук може да има точно такова нещо. Тоест, изкупление на кармата на народа, в който е роден човек. А той е квадрат. Слънцето винаги се свързва с царя, с нали, този, който има власт, с власт имащия, с краля, нали, с а, така, с тези, които са авторитета на деня, нали, Слънцето винаги се свързва с това. А тук той е и в горе, нали, горе на меридиана, в 10-ти дом. Тоест, тук е ясно, че ще има някакъв сблъсък с силните на деня, нали, Слънцето, и с авторитетите на деня. И кои са те по това време? Ами, властта тогава, която е била доста дясна, нали, някои ги наричат
фашисти. Аз не съм, нали, сигурен дали в България е имало фашизъм, но такива групи, безусловно е имало, нали, много. И с авторитета на деня в нещата духовни, нали, което е църквата. Нали, така. Та, тук това е свързано с събитието. Но самото нещо, нали, че тук удара идва от тия профашистски, десни, супер а, шовинистки среди, нали, дето ги наричат монархо-фашистски. По-скоро аз бих изпуснал първото, защото нашия цар тогава е имал съвсем други възгледи, нали? А, но по-скоро военно-фашистски. Значи този удар идва от военно-фашистските групи и от супер фанатичните религиозни групи. Нали? Тоест, тая догматична част от християнството. Та, това по-скоро, нали, аз си мисля, че ако не се беше случило това нещо, тогава този удар ще да го понесе българския народ. Значи удара от фашистите, от воинстващите фашисти и от тая мракобесна част от официалната религия, нали? Които какво щяха да направят? Първо щяха да унищожат евреите, щяха да ги пратят в Германия, после щяха да направят концлагери, нали? Щяха да пратят войски срещу Русия, нали? И сега щяхме да имаме доста различни граници, ако това го бяха направили. Като си мисля метафизично, просто като може би това е една възможна трактовка. Така, и тук и това се подкрепя от този Сатурн Луна. Кармата Сатурн Луната народа, той е, нали, квадрат от тези, които са на власт. И сега вече ще разгледаме и ще разгледаме първо. Хайде, аз тук имам един PDF подготвен. Аз това мога да ви го демонстрирам и върху програмата, обаче мисля, че по-бързо ще стане с PDF-а. Момент да го намеря. Така, това ли беше той? Да. Сега, тук на този PDF съм качил всички важни хороскопи. Ето го, това е хороскопа на Петър Дънов. Така, който вече разгледахме. Иначе тази линия тук, синя и оранжева, това е линията на лунната орбита. Перигея е оранжевото, перигея най-нали близко, апогея най-далече е синьото. Така, в него е хороскоп, нали, може да се говори какво значи, но не е силен фактор. Нали. А, Ако перигея и апогея се паднат по хоризонта, по меридиана, върху Луната, нали, или върху Слънцето, тогава вече е нещо, нали, друго. Но тук не. Така, продължаваме и сега следващата така. Опа, това ли беше? Това тук примарни
Трябва да го намаля това. А, така. Сега, това са примарни дирекции. 4 минути след раждането са равни на година. Сега, тук виждаме как се измества хороскопа му, нали? И неговия изгряващ знак, вавилонски, нали? Вече отива на Меридиана и е в третия градус. А Сатурна и Луната се движат към възход. Нали? Така. А, Сега, следващото е конверсните примарни дирекции, които са примарни дирекции конверсни. Това значи отиваме назад във времето от момента на раждането, броим 4 минути за една година живот. Тук вече е нещо друго, защото виждате тук как Марса е на меридиана. Така, а, сега, Марса, виждате, според това време, къде е? А, аз нали, мога да ректифицирам хороскопа на Дънов с това събитие, като а, направя така, че да съвпадне датата на тая дирекция, нали, с събитието. И за да стане това всъщност, трябва да преместя малко времето, да мисля, че аз го бях направил изчисленията тук, да, 11 часа, 39 минути, 39 секунди е по Птоломей, 11 часа 35 минути, 35 секунди е по ключа на Найбот. Нали, това са различни ключове за дирекцията. Така че това е примарна дирекция. Марс към меридиана, Марс към най-високата точка. Това е сериозно. Това е сериозно. Още повече, че Марса на Дънов е в неговия 8-ми дом. Нали, виждате го тук. Ето го къде е. Марса е в 8-мия му дом. Аз използвам а, домовата система на Хермес, т.е. знака, който изгрява е а, първи дом. Следващия е втори, следващия е трети и така. Нали? Но тук и според другите домови системи, Марса пак ще попадне там. Така че Марса от, нали, 8-ми дом и то така. Значи тук Кога удря тази дирекция на Марс? значи виж сега. Сега ще се върна на програмата. Така, отивам на... А, защо? Тук ще видим дирекциите. Вион, ето дирекцията Ма, Марс към медиум цели 16 март 38 според това време и според Птоломей. Така, я да видим зодиакално кой ще бъде. Ноември 38, добре. Ако сменим ключа, тук става 39-та. Добре. Сега виж, отиваме, штракаме на тая дирекция. Така.
И сега променяме времето. С една минута назад, още една минута, нали? И трябва да стане 12 май, нали така? Точно. Нали? 12 май. 12 май. Така. Виж. 11:39:39 по ключа на Птоломей. Да, Мгм. би Значи могло. по-вероятният час за раждане е този, така ли? Ами, ако ректифицирам времето му а, с тая Примерната директива. дирекция, да. Нали? Но сега има и друго нещо. Виж са, тук аз съм оставил времето му а, както 11:47, обаче тук показват всички дирекции на Марс към Меридиана по много различни ключове. Нали? Защото това е дирекцията се мери в градуси. Има различни начини ти да превърнеш 1 градус във време. Нали? Птоломей е най-простия. 1 градус, 1 година. Нали? Другите са вече по-така. И виж тук какво става. Значи, това е периода. Периода, опасният период. Нали? И така. Но бихме могли да го ректифицираме. Но а, продължаваме сега с къде беше това. Ето го. Така. И дирекцията вече я има. Нали? Дирекцията е ясно. Марс. Това е сериозно нещо. Това е наистина може да има а, живото застрашаващо събитие. Така, сега, това тук е директните прогреси. Директните прогреси всеки ден след раждането съответстват на 1 година от живота. И сега тук ние можем да разглеждаме това и като отделен хороскоп направо. Тук това, което ни прави впечатление е съвпада на Марса с Луната. Така и Сатурна тук на а, Сатурна, както виждате, в деня на събитието тия прогресии е точно на източния хоризонт. Така, също а, виждаме, че прогресивният Сатурн е в 26 градус. В 26 градус на Девата. А Слънцето в радикалния хороскоп на Дънов е в 27. Тоест, тук се има един прогресивен Сатурн, който влиза в квадрат с а, радикалното Слънце. Нали така? Да. И този квадрат всъщност го има в радикалния хороскоп. Този удар от, нали, власт имащите. Така. Друго в този прогресивен хороскоп също има и други неща. Например, прогресивния Марс, тук в Вавилонския телец, е в точен тригон с радикалния Сатурн на а, Дънов. Нали? Това нещо също е важно.
Така, я да видим после какво имаме на следващия. Така, това са конверсни прогреси. При, при нали, инверсните прогреси, но пак виждаме, нали, че в този ден ама изгрява пак Сатурн, пак на източен хоризонт е почти същия асцендент, който има учителя. Нали, някъде след есенното равноденствие. И нали, Сатурна там. Така, иначе а, така, това е най-важното тук. И тук пак имаме Луна, съвпад Марс. Нали, конверсните. Като отиваме всеки ден назад във времето, една година живот и вижте докъде стигаме. 9 септември 1792, нали, което съответства на 12 май 1936. Но да, интересно. Така, после, другото, което прогреси директни ден година, но асцендента остава както е по примарните дирекции. Това какво значи? Това значи, че значи, ден година какво става? Завърта се на 360 градуса всичко. Нали? А, и заковава някъде на около градус, градус и нещо след асцендента на рождената карта. То се движи се така. На всеки рожден ден то се движи. Аз мога и да ви го демонстрирам това. Нали, движи се с по градус около. А, и тук, но тук вече се показва този асцендент, който той има на рождения си ден. Иначе всички планети са ще съответстват, нали, вече за 12 май 36-та, като прогресия, нали, като ден, година. Но асцендента ще остане както е на рождения ден. Та, ето това е интересното тук, че виждате Луна съвпад Марс тук е на десцендента. Т.е. това са в античната астрология, това са враговете. И то откритите врагове. Нали? Скритите са в 12. Така, после, нали, тези, нали, аз си представям тези жреци такива, Каяфа в Иерусалим. Какви други имаш там, които така. Сега, това нещо, така, това нещо вече са транзитите. Сега вижте какво става. Точно по времето на събитието, нали, ето тук, горе, 12 май, 36-та, 15 часа и 12 минути горе-долу, в София. И забележете, асцендента е есенното равноденствие, което е, нали, на, в изгряващия знак на същия изгряващ знак. Това е по Вавилонския зодиак, но и по тропическия е, нали, същото. Есенното равноденствие е тая синята точка. А, и, и също виждаме, че апогея на Луната
е пак там, на източния хоризонт. Тоест там, където Луната е най-далеч. Така. Сега, хороскопа на а, нападателя, ето го, 20 март 1914, някъде, нали, аз съм сложил около обед. Нали, логически времето не се знае, но съм го сложил около обед. И сега, което е твърде вероятно, защото Марса в изгряващия знак, обаче в дневен хороскоп, е доста агресивен. Нали? Значи, логично е така да бъде. Сега, тук, което е интересното, забележете неговия Марс е в 19 градус на Вавилонските близнаци. 19 градус. И какво има там а, Дънов? Сега ще му прожектираме пак хороскопа. Така. Момент. 19 градус а, тук на близнаците в рождения хороскоп на Дънов. Имаме много неща. Имаме медиум цели, имаме Сизигията, имаме Меркурий и най-важното това е Меридиана. Тоест Марса на нападателя е точно на Меридиана на рождения хороскоп на Дънов. М. Съответно и на примарната му дирекция. Да, да. Иначе тук Всъщност това ли е така, как да кажа, най- най-точния, най-сигурния знак за това, че ще претърпи някакво увреждане телесно Петър Дънов, корпуса на Петър Дънов. значи, виж, той е съвпад на Сатурна с Луната и в квадрат с Слънцето. Нали, по принцип, той е съвпад. Тук е много добър, но все пак е съвпад на Сатурн с Луната и при този съвпад има така възможност, шанс някакъв за увреждане точно на тялото. Луната. Луната е тялото. Сатурн е увреждане някакво. Но това е Смачкване, контузия. предразположение от самото му раждане. Нали? Това е просто така даденост. Така ли? Ами, съдба, карма, съдба. Да, да. Да, той на 19 години е имал голямо изпитание. По негови думи, казва, че почти е щял да се замени. Бил е доста болнав. И това са пак негови думи. Така че, но след това става изключително устойчив. Изключително устойчив. Просто все едно тялото му този съвпад вече работи по друг начин. Да, да. Да. Те, те тия, нали, като се включат към, нали, към енергията на абсолюта, вече е съвсем друго.
добре, точно към 12, т.е. на 12 май този съвпад някакси отключва ли го нещо? Активира ли го нещо? Видяхме ли нещо, за което да се хванем? Значи, гледай са транзита. Момент само. Сега да отидем на транзита да го видим. Опа. Ка. Това ли е транзита? Да. Значи, защо точно на 12 май? Сега, по принцип, Луната отговаря за тези, нали, за да се уточни точно деня, нали, обикновено Луната отговаря. Е, тук я виждаме в Козирога, седмия градус. Хм, това, вижте, аз бих взел и а, апогея. Значи, вижте сега, по-скоро апогея, вижте, той се пада в 18-я, между 18-я, първия се пада в 18-я градус на Вавилонската дева, нали, втория в 21-я. Ами, ами, това хваща асцендента на радикалния хороскоп на Дъното, който е 18 градус. Луната му също е в 18 градус и Сатурна му е в 20 градус. М, така че аз бих взел точно това. Сега, този апогей, нали, той се мърда. Всеки лунен месец е на различно място и евентуално може да погледнем даже как става това. Отиваме на Dynamic. Така, сега и шеста, 12 май. Така, сега, сега ще включим и а, перигея и апогея. Така, добре. Ето, сега, ако почна да мърдам с една седмица, да видим как ще се промени. Аха, добре. Някъде всеки лунен месец се придвижва. О, момент. Къде трябва да отида тук. Да, Порфири. И ето сега тук вече след около месеца е това. Какво е тук? Юли, 7 юли. Момент, значи май. Да отидем на средата на
на юни. Тук, да, тук вече е от 20 до 20, тук е вече на 24 градус. И скача така с по 3 градуса. Да, тук е, вече отива към 29 градус. Та така не, апогей към 27 градус. Тоест тук с това можем да определим точно месец. Но вече деня, нали, Луната, Луната точно транзитира, но аз тук не виждам нещо така, което да даде сигурност, че това ще бъде деня. Добре, де, значи по транзитите няма кой Виж знае сега, какво. Няма някакво нещо, което да отключи. транзитите ли? Да. А, Освен, ами, освен чакай, чакай, този апогей, който малко ли, малко ли е това нещо? е. е, Това е много нали силно нещо. Точно апогея да мине през най-важната точка на... Ти знаеш кой е апогея. Значи, апогея всъщност съответства на демона на космоса, който е на страха, на ужаса, на Да, не, но кръвожа... на... това не е от важните знаци или Чакай, важните кое? знаци. Кое да не? Гей и перигей. Как да не? Как да не? Това е Луната. Жорка, значи Луната, тя ти определя всичко, нали, почти. А, но това е лунната орбита. Това е, Точно, значи, точно как? лунна орбита, не е дори Луната. Това е нейната орбита. Това е нейната орбита, да. Но тези точки, нали, те просто определят трептенията на всичко на Земята. Нали, всичко. Гравитацията, трептенията, влажност, температура. Нали, а, Повече от точно. тялото ли? Повече от тялото на Луната или от тялото на другите планети? То е едно. Не можеш То да, ни не по тази можеш логика да трябва, разделиш. Не трябва може по тази да. логика Значи, и на гледай други. са. Слушай, Жорка, когато го гледаш в нали, нали, кадър, когато го гледаш в нали, кадър, окей, виждаш Луната там и виждаш апогея на съвсем друго място. Нали? Нали така? Да. Обаче, като засилиш времето, какво става? Луната почва да се върти като електрон, нали, по тая орбита. И всъщност това нещо вече става материя. Така че тая Да, точка е наситена с енергия, разбираш ли? Това е нещо страшно, разбираш ли? Нещо супер силно. И тая точка вече, нали, на апогея, най-далечната лунна точка, която съответства на гръцкото чудовище Тюфон, нали, на ужаса и на страха, на агресията, космическа, нали, космическата. Това нещо минава точно най-важното място от хороскопа на Петър Дънов. Той е съвпад Луна-Сатурн точно по хоризонта. Точно около есенното равноденствие. А, и това нещо всъщност това нещо всъщност става
близо и до сърцето на девата също. А, и вече, гледай са, Жорка, значи, когато съдим за доколко е силно това нещо, този апогей да минава там, нали? Доколко е силно, ние трябва да преценим каква му е честотата. И честотата му е м- някъде около а, 9 години и няколко месеца. Тоест това, нали, не е момент само да проверя нещо. Значи това не е нещо, което става, нали, едва ли не всеки месец. Това става веднъж на около 9 години. Не виждаш ли? М, да. Така че това е сериозно нещо. Добре, виж сега, нека те попитам така. М, Аз идвам при теб и ти не знаеш на кой ти давам хороскопа, на кой ти давам час на раждане и така. И ако те питам а, предварително, можеш ли и по кои абсолютно точни, а, да кажем, някакви техники Мгм. предсказвателни, ти можеш да предвидиш едно такова събитие. По кои абсолютно не аз, защото сега, ако говорим за перигея и епогей, то всяка планета го има. Нали? Да, Луната е най-близо до Земята, вероятно нейната орбита много влияе върху Земята, съответно върху тялото и така нататък. Съгласен съм с това, обаче не ми е достатъчно силно. Да кажем Чакай, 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 Жорка. Значи Марс с примарната дирекция замълчах. Направо си как ясно. бе? Добре, окей, примарната дирекция, виж никакви възражения. Нещо друго ми дай, по-яко, както ти се изразяваш. Искам по-яко нещо. Е, чакай, по-яко, значи по-яко от примарната дирекция няма. Добре, примарната дирекция се съгласих. На второ място. Предразположението, това, което го казахме нали, по рождение, както нали, ти го каза, карма, окей. Съвпад на Луната с Сатурна асцендента. Да, така е. Обаче това какво го отключва? Кое отключва? Има ли някакъв отключващ фактор, освен ам, перигея? Искам с нещо друго да го намерим. Солар гледал ли си? Солар гледал ли си? Не, не. Но, ти говориш да се уточни точния ден. А, не, става въпрос, активира ли нещо този съвпад? Да, този съвпад, който е в Натала, на асцендента, който е транзит някакъв, има ли няма нещо, което да го активира, нали? Няма нещо, Значи, което. гледай са, аз нали ти казах, че имаш, сега аз ги бях записал даже тук нещата, прогресивен Сатурн, квадрат Слънце. Нали? Ага, да. Имаш го това Добре, добре, нещо. да, ти го каза, точно така. Добре. А, имаш също така в транзита имаш Сатурн, Тригон Слънце. Това нещо е сериозно. Тоест, като отключваш фактор. Сатурн, транзитен, тригон радикално Слънце. А, Така, аз тук търся да... А по степен, по сила,
нещо, което да се доближава до примарната дирекция горе на Значи, меридиана. По в, сила на второ място, кое би сложил? той е, на първо място, естествено, е примарната. Нали? На второ място, на второ място бих сложил прогресията. Нали? В прогресията имаме прогресивен Сатурн квадрат с Слънцето. А, но също в прогресивния имаме Луна съвпад Марс. Значи в прогресивния хороскоп Луната, Луната а, се движи с горе-долу градус за месец живот. И в прогресивния му хороскоп за този ден Луната е на 18 градус, Вавилонски бик, Марс е на 20 градус в Вавилонския бик. Тоест тук, нали, Луната се е приближила до Марса на 2 месеца. И после имаше този транзит точен Сатурн, Тригон, Слънце, който трае не знам колко, седмица може би. Нали? Мгм. Ето, виж са, Сатурна е в 27-я. С една седмица, ако се придвижа напред, пак е там. Мгм. Значи след 2 седмици вече сменя градус. Да. Но, виж може да се търсят. Аз не съм гледал всичко подробно, всяка планета спрямо всяка друга. Нали? Нали? Можеш, значи, според една техника се гледат транзити спрямо прогресивни планети. М, Добре, виж сега. Ясно, значи това са така най-важните сигнификатори за това събитие. Сега бих те провокирал със следния въпрос. Какво би отговорил на хора, които ще зададат следното? Какво се занимавате с някакъв си хороскоп на учителя? Той няма нищо общо с Петър Дънов. Какви са тези глупости, дето търсите вие? Как би отговорил? а, Чакай момент, аз тук гледам дали има нещо. Ах, чакай. Транзитния Марс е в 6 градус на Вавилонския бик, където са плеядите. Нали? И, и прави точен тригон с прогресивното слънце на дъно. Сега, значи, какво ще се каже на тия хора? Ами, а, ха, а, какво да се каже? Значи, ние тук с тези неща се изследват подлунни материи, нали? Но не само. Подлунни смисъл изследват се съдбата на хората, съдба на народи, даже на нации, нали? На м, изобщо на царе и на династии. Нали? Това е история. Това е. Но, освен това, нали, това може да покаже така до известна степен и някои неща зад завесата. Нали? Тоест, какво значи това събитие? С какви архетипи е свързано? Защо е станало? Какви
сили са се активирали. Нали? И по този начин можем да имаме някакъв поглед. Но сега, който иска, нали, да, да прави някаква стабилна духовна практика, там да ходи в пещера, да медитира по 20 часа, окей, нали? Окей. Това е правилният път. Нали? Но ние сега говорим за такива неща. Мгм. Друго да те питам, понеже напредна малко времето, не знам кой ще го издържи, час и половина, това мисля, че е интересно за мен, поне да. Слушай сега, Чакай, аз чакай, Жорка, как така не знаеш кой ще го издържи? Значи тук аз 100% съм сигурен, че почти всичките, ако не и всичките, ще го гледат. Защото тук, добре. тук се говори за не за кой да е. Нали? Да, Но не, че, въпросът е, че не, че въпросът е това, което преди малко ти задавах. Те ще кажат, вие се занимавате с някакъв хороскоп на Петър Дънов, а той отдавна го няма. Нали, той отдавна е напуснал това тяло. Какво се занимавате? И другия ми въпрос, който аз мисля, че ти го казах при предишния ни разговор. Значи, виж сега, доколко е вярно, не знам, но до нас е достигнало следното, че и защо е запазен този час. Защото и по време на учителя, въпреки че са знаели това, за което сега ни говорим, нали, че учителя не може да има хороскоп. Нали, това е друго измерение. И него не трябва да го свързваме с Петър Дънов. Обаче учителя дава задача на един от учениците си, нали, от, може би така грамотния в тази област, най-подготвения, на практика един от основоположниците на астрологията в България, Георги Радев се казва той. Ти го знаеш, да? И всъщност той му дава, самия учителя, му дават своите данни, му казва: я направи този хороскоп. Сега, Румба, ако можем да си представим следната хипотеза. Ти се връщаш, да кажем, по това време и да кажем 30-та година гледаш хороскопа и гледаш тия. Имаш целият ресурс, с който сега разполагаш. Абсолютно. Всички прогностични техники, абсолютно всичко. И гледаш 30-та година, да кажем. До когато си искаш. Хороскопа на учителя, нали, на Петър Дънов, би ли му казал нещо за 36-та година, ако не знаеш, нищо не знаеш предварително? Би ли му казал, 36-та година нещо може и да се случи с вашето тяло? виж какво, естествено, значи, това е Марс, примарна дирекция към медиум цели, към меридиана. Това не е шега работа, ей. И идва от 8 дом. Нали? И това при някои хора. И с главата може, нали, по няколко, нали, първо, че интересно е, че е точно на медиум цели, нали, най-горе, и отделно, нали, Овена е свързан с главата. Нали, този Марс, който е управителя. Под някаква форма. Обаче това може ли да се познае? Значи Не това знам. при всички положения гледа са Марс към медиум цели. Значи това и неговия хороскоп е дневен и Марса не е добър в дневен хороскоп. Значи това идва от 8 дом, конверсно, и това ще рече опасност за живота. Също може Марса, нали, това естествено може да бъде и огнестрелен удар от, нали, Марса. Може да бъде и сбиване някакво, бой някакъв. Марс, агресия, Всичко по линия на Марс, да. агресия, агресия, нали, пожар, нали, м-
Та, това нещо а, може да значи и операция. Нали? Но при всички положения доста опасна дирекция с опасност за живота. Ти Естествено. Естествено. наблюдавал ли си, да кажем, достатъчен брой хороскопи, при които Марс удря О, примарна дирекция и какви са резултатите? Кажи ми, ако имаш... ами виж какво, значи, аз като се занимавах с примарните дирекции, аз си бях събрал, нали, за всяка дирекция случай. За всяка дирекция поне по десетина случая. Нали. И Марс към Меридиана често значи заминаване от този свят. Нали. Смърт. Смърт, затвори, нали, операции, катастрофи, ужаси, някакви, всякакви. м, А, можеш ли нещо друго да кажеш? Може би ще го гледат и не толкова големи специалисти това видео. Долу-горе, какъв е процента на в един човешки живот да удари примарна дирекция точно на меридиан, защото нали, тук говорим за изключителна точност. Примарната дирекция е най-точната прогностична техника, по твои думи, нали? Цитирам Румен Колев, правилно ли? Да, да. Долу-горе, статистически, ако можем съвсем грубо да кажем, ако вземем 100 хороскопа, условно, на колко от тях може за един човешки живот, нормален, да ги удари примарна дирекция точно на меридиана. На Марс ли? На Марс, само за Марс говорим. Марс Мгм. точен на меридиана. Ами, Приблизително. значи, гледай сега. Казваш от 100 човека, колко от тях ще имат веднъж в живота си, Веднъж поне в живота. Да, веднъж в живота да веднъж ги в удари. живота си, Марс към Меридиана. Ами, половината. Е, това е Горе-долу. много голям процент. По-малко, защото някои от тях ще имат тая дирекция вече, когато са на 90, на 100 години. Така че, примерно, може да кажем не на половината, да речем на една четвърт. Ами добре, това пак не е някакво голямо изключение. И от тези една четвърт, добре, даже да вземем този минимум, от тези една четвърт едва ли всички се заминават, но всеки един, Не. Значи, виж сега, по принцип, не при всички случаи тая дирекция Марс към Меридиана или към някакъв друг ъгъл да дава такива драматични негативни събития. Нали, това зависи от Марса в хороскопа. Дали е лошо поставен, дали е добре поставен. Ако хороскопа е дневен, по-нали кофти. Ако е нощен, може да се ми и нали, Марса, ако се е нощен, ако си има някакъв тригон там с Юпитера, примерно, нали, и нощен хороскоп може да се мини там спокойно и човека даже да почне да се занимава с някакъв спорт, нещо, да вземе медал даже по спорт. Нали, Юпитер, аха, тригон, да, Юпитер, тогава тригон, идва да, добрия тригон Марс. Марса. Да. Нали, Аха, тоест, зависи, нали, Марса, какъв е, от кой, нали, дом идва. ами добре де, всъщност, ако дойда аз или дойде някой при тебе клиент и ти му видиш хороскопа, би ли го предупредил с Марс на асцендента? Би ли му Е, казал, слушай, на тези години
и в този период така има предразположение за еди какво са. Нали? Би го предупредил най-вероятно. Значи, какво да го предупреждавам? Бих му казал, слушай, пич, той е период, нали? Ще бъде доста, нали, бурен, нали? Но ако видя, че Марса е кофти, нали, че е дневен хороскоп, Марса няма помощ от Юпитер или от Венера, нали, Мгм. а, ще му кажа, да, доста, нали, бурен период, така бурни емоции, може да има и много гняв, но в този период е добре и за спорт, и за такова натоварване физическо, за някакви, нали, походи. Това е прекрасен период точно за тия неща. Насочи се там енергията. И не дей прави нищо, когато се ядосаш. През този, през този период. Да. Тоест, Ами, нали, е да. това. Е това. Да. Добре, понеже виж сега, вървим към час и половина, което е прилично така, време за да разширим този въпрос колкото се може. Би ли казал нещо общо, като завършване на темата? А, как, как въобще тази тема те докосна теб или те провокира? Как ти подходи към нея? М, Виж, аз тук видях някакъв нали, аналог на това, което е станало с Исус, но в някаква форма. Обвиняват го като еретик, разпът го, но всъщност това се случва, защото според някои, нали, защото той поема кармата на доста хора. Нали? Или известна част. Нали? Ам, а, и също става и в някакъв вариант и с дъно. Нали? Тоест той аз си мисля, нали, от всички събития и от хороскопите, че е точно това, нали, казах го, че той всъщност поема част от кармата на българския народ. Да не пострада толкова много в войната. Мгм. Нали? И кармически също. Защото ако тия сили, нали, не са бяха изпарили, така да се каже, в този удар срещу дъно, нали, те щяха да се стоварят върху целия народ. Нали? Щяха да пратят евреите на смърт, нали? Да, да. Щяха да убият много хора и щяха да пратят войски да воюват срещу Съветския съюз. Мгм. Да, да. Ами, до голяма степен всъщност ти обобщаваш това, което достига до нас от самия учител, поне те са го питали многократно какво става, нали, как е допуснато това и така нататък. Той дава нещо доста сходно с това, което ти обясняваш. Първо, от неговите думи разбираме така, макар че нали, запазени са някакви неща, но най-вече от някои от очевидците те твърдят именно това, някои стигат и по-далече, да, че с това нали, до голяма степен се изкупват и други неща, но ние сме твърде малки, за да можем да разсъждаваме. Но при всяко положение, а, ако едно невинно същество, невинен абсолютно, за какво го обвиняват, за какво е това посегателство, какво е направил той, понесе Еретик! върху себе, да, Еретик! точно така, понесе Мъти! Мъти върху себе главите си, на хората! точно така,
понесе върху себе си е нещо несправедливо, то тогава извода е само един. Разбира се. И възмездието за останалите е ясно. Така че, Ами виж, то Сократ също са го осъдили на смърт за това, че мътел главите на хората. не, знаеш ли точното обвинение за Сократ, Те, понеже ами те са нали те са няколко две. неща. Те са Две, няколко две. неща. Да, Не, да, за две неща го да, обвиняват. да. Тя е много яка. Апологията на Сократ, ако не си чел, прочети я. Значи обвиняват го за две неща. Едното е не, че мъти главите на хората, а че развръщава Е, младежите. същото. Не, развръщава Абе, младежите. именно, развръщава Да. младежите. А Но, второто, но как ги развръщава, като им мъти главите? Казва им да. за някакви нови богове, че не знам какво, Не, чакай. че... Това е второто обвинение. Второто обвинение е това. Те обвиняват Сократ в безбожие. В това, че той хули Да, тяхната традиционна религия. Че да. говори за Зевс, за те там, като за не за божества, а за някакви други. Разбираш, че така че за тези две неща абсурдни го обвиняват. Да, Напротив, еретик. тотален аналитик, да. Ами, добре. Аз много ти благодаря, както казах и в началото, включвам те там. Сега дали ще се харесаш в вида, в който ще пусна интервюто. Нали, това е сега все пак и художествена, как да кажа, художествена литература, въпреки че е документалистика, но а, освен тебе, интересно е, че използвам още така, двама реални. Нали, тебе вече Филип Филипов те титулувал като професор. Аз търся професори в моята книга. И имам още един професор, който е неврохирург и още един друг професор, който нали, аз ти го пратих на тебе, го прочетеш, който под някаква форма също спомага за а, как да кажа, за разплитане на този а, на криминалния елемент в тая цялата история, който е на много минимално ниво в книгата. Пак казвам, ме интересуват последствията от това събитие, което е фундаментално и така. Мгм. Ами добре, добре. Окей, значи успех. Да, Желая. благодаря. Темата е изключително интересна, нали? И нещо съвсем нали, ново. И както се разбрахме, ето сега ще Да. обещаеш и пред камерата, а, А, когато, за когато София. направим, да, когато направим това събитие, аз ще кажа точно кога ще се радвам, ще се видим пак в този формат, нали, ти ще имаш възможност от различни гледни точки Да. да го представим. Мгм. Ами Ами добре, добре, не съм сигурен дали на живо ще мога да присъствам, но ще уредим нещата. да, добре. Айде тогава, айде, Късмет и на всички, които гледат това видео. айде. И ще ги Хайде, покачи до после. скоро! Айде, чао.